Другари, вие имате информация и ние имаме информация. Така, сега правя една демонстрация на САИ. Това, което ще видите, е просто подготовка на тези хора, които се обучават за хиперсенси и в същото време разработваме системата САИ, самоотбрана с интелект. Така, тръгваш към тях. Правиш 2 крачки и се завъртиш. Тя се завърти обратно, да се върнат на място. Идеално. Правиш 2 крачки и се обръщаш към мен. Завърти се обратно. Ти минаваш там, покрай тях. Минаваш и идваш тук. Чакай. Искаш всички да... Хайде, мините трябва. Внимавайте, отпуснете. Сега ще направя нещо, което може да не е много приятно, просто искам да потребим. Извинявай. Ръката ми ще... Добре. Сега ще го направя по-слабо. Колко си ще бъде? Да. Добре, майка. Сега. Те трябва да легнат долу. Да. Да легнат долу, да станат долу и да не могат да станат. Айде. И това ще само видиш, трябва да се вижда как се хванали. Не да подпираш, бе, хванете здраво. За ръката я хвани, бе, кой хваща така заложник? Мини още нататък да се вижда от камерата. Така. Да видиш. Ти си сама беззащитна жена с кол в ръката. А тези двама са тръгнали да хранат и да разкъсат. Такава постановка. Тръгвайте и свирепи мъже. И вече кой е беззащитният? Освободи ги, ти си... Той дори се обърна неприлично. Направо ме върна обратно. След ти бях засилен. Така. Ай. Ти ги прострях като роби. Не ставаш. Денки, стани, не е кришно. Освободи ги, освободи ги. Айде. Като ходиш да правиш лоши работи, така става. Добре, това исках. То е ясно. Това с удар не беше предвидено. И прилича много точно ръката по този начин. Този път, като го направиш, ще искаш избирателно. Намисли си кои хора да паднат, кои да останат. Така го хвърли на земята, не го мятат, че ще прибиш това. Така го хвърли на земята. Хайде. Така ли беше? И двамата да останат, да паднат. Ние те прибихме днес. Дали го хвърляйте тук, малко се върнеш. Нямаше смисъл да мачкаме тревата. Да.